В полите на красивата Родопа планина, кацнала на скалите високо над Асеновград, се намира величествената Асенова крепост. Като каменен войн тя бди над пътя, лъкатушещ се под нея и пази спомени за славни битки. Днес крепостта е сред малкото добре запазени укрепления с хилядолетна история. Асеновата крепост с укрепената към нея църква Света Богородица Петричка е символ на Асеновград и паметник на културата от национално значение. Тя е включена в 100-те национални туристически обекта на България. Откритите близо с тракийски бойни снаряжения са доказателство, че древните траки първи откриват това стратегическо място и изграждат свое укрепление на долината на река Чая. По-късно крепостта пази Римската империя от настъпващите славяни. Преустроена от Византия през 9 век, за да охранява вратата на Беломорския проход. Около изградената от византийците малка крепост Кула, с течение на времето се обособяват селищата Петрич и Стенимахос. От първите писмени сведения за крепостта, получени от устава на построение през 11 век Бачковски манастир, се вижда, че тя е притежавала собствена охрана и администрация. Превзета от кръстоносците по времето на Четвъртия кръстоносен поход, обсадена от цар Калоян, стратегическото укрепление често е попадало в центъра на драматични исторически събития. По времето на цар Иван Асен II, тази крепост се превръща в една от най-важните в тогавашна България. През 1231 година, по негово нареждане, тя е разширена и допълнително укрепена. За това свидетелства каменен напис, на който пише: в лето 6739 Индикт IV от Бога въздигнати и цар Асен на българи, гърци и други страни постави Алекси Севаста и изгради този град. От двете села, Петрич и Стенимахос, постепенно тук израства цял град, а крепостта процъфтява. Получава и името си – Асенова крепост. Изкачвайки се по каменните стъпала на крепостта, човек се пренася назад в историята на средните векове и попада в един наистина жив град с феодален замък, водохранилище и цитадела, около която са се развивали различни занаяти и си я въртяла търговия. Днес най-запазеното наследство от онези славни времена е църквата Света Богородица Петричка, изградена в най-непристъпния край на средновековното селище. Старинният храм пази безценни стенописи и се отличава с уникална средновековна архитектура.
От Асеновата крепост се откриват невероятни панорамни гледки към магнетичните възвишения на Родопите. Живописната долина на река Чая, Асеновград, Пловдив, Горнотракийската низина и дори Стара планина при по-ясно време.